Кметът Николай Димитров награди участниците в фотоконкурса "Какво ми харесва и какво не" в община Несебър. В надпреварата, която е част от инициативата "Аз живея в Несебър", взеха участие деца от 5 до 9 клас, основно учещи в Несебър и Обзор. В раздел "Какво ми харесва" на първо място бе избрана Полина Жекова от 5 клас в Несебър. След нея се наредиха Неделина Николова от 8 клас, учеща в Обзор, и Дара Карагьозова от 5 клас, Несебър. В другата секция "Какво не ми харесва" първа е Красимира Добрева от Обзор, ученичка в 8 клас. На втора и трета позиция са съответно Дара Карагьозова от 5 клас и Ева Мария Иванова от 9 клас, и двете от Несебър. Децата получиха предметни награди, любезно предоставени от община Несебър. Победителите, както и всички останали ученици в зала Мелсъс, бяха представени от учителката Андьопа Цветкова, на кмета Николай Димитров и заместник-кмета по култура и международни отношения Ели Кирилова. В снимки учениците от 5 до 9 клас представиха своите виждания за промяна на облика на Несебър. Те обсъдиха с градоначалника редица въпроси, на които получиха точни и изчерпателни отговори. Николай Димитров заяви, че в перспектива е предвидимо да бъде изграден спортен център, който ще се намира на 18 декара площ в непосредствена близост до станцията на военните. Предстои да бъде направен проект, а след това ще се търси публично-частно партньорство за изграждането му. В Несебър ще бъде изграден градски център, който ще се намира на площада до пощата в Новия град, както и младежки културен дом. За изграждането на нов административен център също стана дума по време на срещата между кмета Николай Димитров и учениците. Градоначалникът обещава в близко време в Стария град да бъдат изградени нова спортна площадка, фитнес на открито и осветена зона. Децата от Обзор пък научиха, че е готов проект за нов спортен салон и площадка към тяхното училище. Освен това стана ясно, че предстои да бъде направен път, който да свързва Кошарица с Оризаре. На улица Черноморска в Обзор, до стадиона в Несебър, както и в Равда, предстои да бъде създадена канализация за дъждовна вода. След всички тези новости, които научиха учениците, те си взеха довиждане с кмета Николай Димитров и обещаха да полагат сили в опазването на града.